Аз съм Ивайло Йорданов, който в миналото видео играеше на Roblox, ама съжалявам, че това видео не е на Clash of Clans, както ви обещах. Просто ми е малко скучно на Clash of Clans и за това играя на Minecraft и искам да ми видите света. Ето тук е едно скеле, което е направо почти безкрайно. Знам, че сега още няма и 30 секунди от видеото, които сега станаха. Ето го края на скелето. Ето, сега да пробвам ли да се... Съжалявам за тези реклами, ще си изключвам мобилните, за да може да не излизат реклами. Съжалявам, че това го казах, съжалявам. Добре, хора ми, сега ще се пробвам да изкоча върху една от къщите. Нищо. Ето тук ми е стаята за отдих, защото през повечето време нямам време за отдих. Ето сега тук ми е телевизора, а тук ми е мястото за скачане. Така. Идвам тук да ви покажа. Тук ми е първата къща. Ето тук е всичко. Както виждате, телевизор. Селото ето тук. Така. Тук отпред не знам какво да правя. Това е скеле, ако ми е много бързо, трябва да се кача до горе. Ето, качвам се. Тук се търговия с някакъв и така, добре, значи, ама сега отварям това, защото го направих така, че да не ми влизат зомбита. Добре, това може да се появява от време на време, ама няма да влизат дълги реклами. Сега да си достроя това, което съм започнал. Е, тук съм започнал и строене на жилищна на втората ми сграда. Направил съм си спалня. На спалня съм си направил, която се качвам по тези стълби. И до стълбите има някаква свещичка. Свещи. Ето такива. Така. Това ми е странно. Как свеща си остана във въздуха? А това се изкопа. Тук направих нещо, с което само от него можеше да се роди чудовището, което издава тези звуци. Само тези неща от това си издава звуците, от другото се роди, който беше експонатно открито и го откраднах. Ето тук така се влиза. Така. Едни столички, които мога да използват така басейнче. Ето тук и сега да продължавам строежа. Така. Да, ще направим доста по-горни етажи, за да... това не знам какво да е това, да го горе-долу ще... Не знам какво да е, ама ще е нещо, което е доста... Как да кажа, ще е нещо като изложение. Така да го кажа. И ще има легла, място за
отдих, другата половина не знам как ще бъде. Разположена тук ще пъти, ако в Майнкрафт мога да съм екскурзовод Lucky Craft Action 2. Се казва тази игра, има Lucky Craft Action 1, която е много гадно, защото ако си го направиш на креатив, не можеш да го направиш на лесно, не можеш на мирно и не можеш на трудно, ако искаш да ти е трудно и да изпиташ предизвикателство. Не можеш, просто си на нормално творчески оцеляване. Аз сега съм на творчески. Добре, видеото скоро ще е 6 минути. Пляскайте по един мощен палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Съжалявам, обърках се. След малко ще сме по средата на видеото. Може би малко след средата, ама нищо. Това винаги си казва в средата, ама нищо. Добре. Сега е готово. Почвам да правя покрива, после вътре ще обзаведа с свещ. И така ще го направя яко. Да може да се побера, ако скачам, да мога. Да, ще направи прозорци, просто не се съобразих. Сега ми е как да се изрази, ама сега ми строи такова малко по-бързо и като така строя, не знам какво правят сега, виждате само дневна светлина. Изключим от Майнкрафт. Оп! Средата сме. Както казах, пляскайте по един мощен палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Какво е? Извинете, това е брат ми Константин. Коци, може ли да отидеш в... Така, сега осветихме вече. Време за прозорци. Сам да ги намеря в инвентара. Май бяха при строителство. Сега ще ги намеря. Не са при строителство са. Ще взема едни най-нормални обикновени прозорци. Вижте небето какво е пресъздадено, като в реалния живот е пресъздадено небето. Ето. Вижте го. Съвършено сега тук ще направя цяла стена. Добре. За сега доста добре си развивам, един мой приятел ми построи долу на нея тази, защото това ако бях аз, никога нямаше да се сетя за тази къща. Абсолютно никога. Тази е полуконюшня. Ама нищо. Добре. Сега няма да има. Ето. Тук отивам в спалнята. Ето тук. Така. Бутона. Ето тук. Но вратата, ако не искате да отворите вратата, просто скочете. Добре. Видеото след малко, не, ще е 14 минути, защото на 7 минути казах, че ще сме по средата. Добре. Тук горящо зомби селяни. Бебе крава, супер. Ще си запазя този експонат.
Сега няма да може да мърдам. Съжалявам, че... Сега няма да може да мърда. Съжалявам, че някои хора претърпяват това, дори да не го обичат, но просто трябва да си запазя нещо вътре. Не може да остане празно. Вижте небето, как е пресъздадено като в реалния свят. Бум. И тук. Ето. Сега. Ето до тук. Ами, ще бъде галерията. Само, че сега тук първо да си направя това и вратички, после да мога да се измъкна. Да, добре, така, готово. Няма да натискам това. Утре да влезне и кой експонат да сложа. Сложа някакъв експонат от природа. Добре, това може. Добре. Ще сложа този експонат на мястото на това. Знам, някой от вас ще кажат: ама Ивайло, това не е експонат. Ами не, но кое от тези според вас е експонат? Пишете долу в коментарите. Ами, аз мисля, че това писък от потайване. Ами това и това. Сензор за спотайване. Добре, сензора, който ще отиде докато да. И писъка, който сега ще видите как работи. Между тях ще сложа едно катализатор за нещо си, не знам какво, ще го сложа тук. Вау! Хора, след малко приключваме видеото. Отпечатваше на телефона. Добре. Това ще ми... За врата ще сложа една от по-специалните, които се отварят с друго нещо. Вратата би трябвало да е при предмети.
Чакайте тук, ама това нещо. Такава врата, желязна врата. Тук. Това звук е много яко, хора, нали? Добре. От едната му страна ще има... сам да го намеря това нещо. Обещавам ви, че ще бъде много яко. Даже от двете страни на вратата ще има такова нещо. Само да го намеря. Хора, обещавам, че ще го намеря. Това е Това е при предмети. Отивам най-долу и почвам да го търся. Ето го. Аз търся желязно, за да си добиват вратата. Добре. Добре. Сега видеото приключва. Съжалявам за това. Пляскайте по един мощен палец нагоре и се абонирайте за канала. Да ви припомня, ако сте забравили. А сега, чао от мен. Утре очаквайте видео на World of War 2.